Пауштоф и Метал – вашият компетентен партньор в довършителните работи с 50 години присъствие на международния пазар и продажби от 620 милиона евро за 2016 година. Една австрийска семейна фирма, която се отличава с индивидуалност, гъвкавост и личен ангажимент на всеки един свой служител в 14 европейски държави. От 2005 година компанията присъства и в България, където предлага системи за сухостроителство, окачени тавани, подове, стени, фасадни системи и много други. Думите, с които нашите партньори ни свързват, са доверие, надежност, компетентност и сигурност. Представяме ви Веди. Сигурност в решенията за бани и мокри помещения. Новият ни дом е готов и изглежда чудесно. Но дали наистина сме помислили за всичко? Проблеми с хидроизолациите често ни вгорчават живота още скоро след нанасянето. От появата на петна и мухъл, през увреждането на плочки, камък и дърво, те могат да доведат дори и до компрометиране на конструкциите. Разбира се, че не е нужно да се стига до там. Германският производител Веди предлага изпитани, сертифицирани и сигурни решения, които освен това позволяват лесна, бърза и чиста работа. Ето как става. Веди. Системата Веди се състои само от две основни части – армирани с цимент, XPS плоскости и полимерно лепило Веди 610. Само с тях можем да изградим за няколко часа баня готова за лепене на плочки, без никаква допълнителна хидроизолация и с 10-годишна гаранция от производителя. Всичко това при неограничена свобода за създаване на всякакви форми. Започваме монтажа от пода на душкабината. Монтираме сифона, поставяме уплътненията в подовата плоча, в която наклоните към сифона са фрезовани фабрично. Нанасяме лепило Веди 610 на носещите елементи и на стената. Залепваме подовата плоча, като внимаваме сифонът да пасне точно в отвора. Уплътняваме фугата към стената с Веди 610. Посредством комбинации от прави и гъвкави елементи могат да се изграждат произволни форми. Рязането на плочите и елементите може да се прави и само с макетно ножче, но използването на прободен трион улеснява работата и я прави по-прецизна. Продължаваме с изграждането на преградни стени, за което се използват Веди плочи с дебелина от 5 см. Те се лепят за пода и стената с лепило Веди 610.
За монтаж на тежки елементи, като например стъклени врати, веди плочата се фрезова и във фаската се залепва парче от шперплат, в което после се навиват винтове, държащи пантите. За стени с дължина до 1,20 м не е нужно никакво допълнително укрепване. За по-дълги стени се изисква допълнително укрепване с метални планки. Следва изграждането на стойка за мивка с избрана от нас форма и функционалност. Разкрояваме и нарязваме 4 см плочи в овални и правоъгълни форми, след което ги залепваме с VD 610, за да не чакаме няколко часа, докато лепилото се втвърди, а да продължим да работим веднага, фиксираме елементите допълнително с винтове. Използваме гъвкавите плоскости за завършване на овалния детайл. Готово! Без повече операции сме готови за лепене на плочки. Модерна и красива баня, създадена точно както сме си я представили, можем да постигнем дизайн и функционалност, без това да е за сметка на сигурността и доброто изпълнение. Свобода в създаването на форми, лекота на проектирането и изграждането. Без значение дали строим нов дом или реновираме стария, за нас е удоволствие да работим с VD. We'll be right back.